И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм из DarkBoy.BG и днес сме в курс PvP. И както сте разбрали от заглавието, ще направим една томбука. Томбуката е това. 2 про 4 сета и 1 про 4 амбреки сет. 2 Sharp 5 Fire Damage, 2 Creeper River, 3 Gold блока, 3 Emerald блока, 1 стак голдинки и 60 лега. За да се запишете, пишете името ви, примерно влезе. Лайквате клипа и се абонирате в мен. И томболата тегли на 32 абоната. Да, това е.